Около 500 жители на 7 села от община Добричка направиха подписка за преобразуване на Обединеното училище Никола Вапцаров в средно. След родителската среща и срещата с местния бизнес в село Карапелит, хората поискаха и бизнеса също потвърди своят ангажимент за превръщането на училището в Карапелит в средно. Така ръководството на общината се надява да намали темповете на обезлюдяване в малките населени места. Да създадем по-добри условия, да задържим по-дълго и повече хора в нашите населени места, което не се постига лесно, но това е нашата основна задача и функция. Предложението беше прието единодушно от местния парламент. Предстои кметът да го внесе за одобрение в Министерството на образованието и училището да се преобразува от следващата учебна година. Това ще даде възможности на родителите, които са останали без образование, да придобият професионална квалификация за нуждите на бизнеса, смятат от кметската управа.